Той е треньорът, с когото Левски за последен път стана шампион през 2009 година и до сега все още отбора не успява да стигне до шампионската титла. Най-общо той е бил шампион на България, Емил Велев, започва още от юношите на Левски, бил е шампион с Левски през 1984, 1985 и 1988 година и носител на Купата на България през 1982 и 1984 година. Общо мачовете за Левски са 176 и 34 мача за Купата на България. 176 за първенството. Вкарал е общо 30 гола на пост полузащитник. Колко спечелени дербите? Дербита, не знам, тук не пишеше, но може би той... 80-те години 7 подред. До злополучния матч за Купата, когато ни разформироваха всичките. Да. Така, повече да не ви губя времето с информация, значи искам да помоля господин Велев да си спомни така най-интересни моменти от мачовете срещу ЦСК. Тук даже специално е споменат един момент, когато вие сте изкомандвали на стената на ЦСК да се дръпне 2 крачки назад, за което сте получили жълт картон и това е за Купата на Съветската армия на 13 февруари 1988 година. Това вярно ли е? Що му казват, значи е вярно. Не, защото аз на информация в интернет, разчитам, разбира се. Точно не знам в какъв етап от матча е било това нещо, но сигурно... Да, пише така, при резултат 0-2 през второто полувреме е отсъден пряк свободен удар за Левски. Левски бие с 3-0 тогава. И матч се играе на армията. Съдията безуспешно се опитва да издърпа построената от домакините ЦСК стена на необходимото разстояние. Тогава Велев се намесва авторитетно, стъпва с единия си крак върху топката, поставя ръце на кръста и издава гръмко команда. Я внимавай, офицер Емилио, 2 крачки назад, хода марш, при което получава светкавично жълт картон. Това е периода, в който сме били след много дербита, така че това не е, може би, единствената реплика или говорене с противника. Ние непрекъснато си имахме закачки преди мачовете, по време на мачовете и след мачовете, естествено. Но винаги между нас е имало едно огромно уважение, тъй като знаехме, че срещу нас играят едни много добри футболисти и добри професионалисти. Отбора на ЦСК основно беше съставен от национални състезатели тогава. И Пламен Марков, и Джевизов, Велинов, Георги Димитров, Динко, халфовете, Ради Здравков, Георги Славков, Йончев, Цецо, след това и по-младите, Янчев. Да не ги изброявам всичките, знам ги, като ме събудат, ги знам всичките един по един. Но това са мачовете, с които ние живеехме, ние израснахме и възмъжахме. И може би оттам характерите, специално моя е такъв, изграден от тази битка. Защото тогава си бяха епични мачове. Да не ви казвам, че сигурно знаете, стадиона беше претъпкан. Тогава нямаше седалки, имаше пейки. И събираше между 48 и 69 хиляди. Според това как се сгъстяват хората, толкова имаше. Така беше, да, ние си спомняме тези стадиона всъщност... Кога го правиха? Преди реконструкцията ние всъщност се създадохме като прес-клуб и точно тогава беше с пейки. За съжаление обаче публиката не беше, тя почна да си намалява. Не, те не се виждаха и стъпалата по принцип, да. Всичко беше в едно. Като се обърнеш, гледаш само публика и запалянковци, това е. И тогава наистина мачовете Левски ЦСК са си оправдавали името вечното дерби. Така, колеги, въпроси, ако имате, то така ще върви темата като разговор, нали, не точно пресконференция. Заповядайте. Имате много колеги, като футболисти също като треньор на ЦСКА. Кой мач няма да забравите? Дали този, с който спечелите шампионството в 84-та, или пък този, с който след това по-късно спечелите? Да, както казахте, може би са два моментите. Когато победихме ЦСКА 3-1, мисля, че 84-та година беше, те водеха с 1 точка, последния кръг играеме срещу тях.
германски съдии бяха, мисля, че Дитер Паули свири и ние трябваше задължително да победиме и така и стана. Изиграхме един перфектен матч от самото начало до края. Тогава си спомням, че непрекъснато се преследвахме с Спас Джебизов. Не знам защо аз играех халф, пък той централен нападател. Така се случваше, че винаги имахме някакви стълкновения, защото си беше като на война. И си спомням, че още в началото на матча ми щупиха ръката и само излезах, Жан Филипов ми я превърза, издърпа ми я и продължих. И така може би 2-3 дена след това, даже не си слагах и гипс. Болеше ме, но няма значение. Тъй като емоцията след такава победа е уникална и не си спомняш за лошите неща. И тогава станахме наистина шампиони, заслужено, надиграхме отбора на ЦСК. Те играха също добре, между другото. Имаха нещастието да получат червен картон. Тогава си спомням, че Георги Димитров спъна Руси Гочев и го изгониха, или не знам кой беше. Но общо взето така преминаваха мачовете между двата отбора с огромно напрежение и желание за победа, тъй като всеки искаше да покаже това, на което е способен. А точно в тези мачове всички и българи, и чуждестранни менеджери гледаха това нещо и тогава, може би, жалкото е, че тогава не можеха да излизат футболисти в чужбина и едно 60-70% от футболистите на двата отбора щяха да играят в чужбина. Точно заради тези дербита. Да, качеството, да. Да, и се сещам и за 2-0. Тогава знаете, че момента при нас беше много тежък. Аз непрекъснато бях нападан от моите фенове, от собствените фенове, че едва ли не отбора не играе добре. За мен не беше така. И очаквахме с нетърпение този матч. Тогава бяхме с 4 точки, изоставахме от ЦСК. И си спомням като ден днешен, че Любо Пенев тогава беше треньор на противника. Каза, че ЦСК е очевадно по-добрия отбор, че няма съмнение в неговата победа, но всъщност на терена се получи и друго. Ние бяхме много мотивирани. Изиграхме матча 90 минути перфектни, победихме 2-0, можеше да бъде и резултата по-изразителен. И закономерно спечелихме тази последна титла, за която вие говорите, на Левски. Аз искам да попитам за мотивацията, понеже съм бил свидетел на здравите мачове между Левски и ЦСК. Тогава обаче беше една друга епоха, смисъл такъв, че той сега има запалянковщина в партийния елит, но тогава като че ли беше малко по-голяма. Дали вие играехте един срещу друг, така под страх, че може да бъдете наказани, ако не победите, или просто имаше нещо друго, което ви караше да се хвърлите срещу вечния съперник? Не, абсолютно ни е водила желанието за победа, да се изявиш. Никакъв страх не изпитвали в тези дербита. Напротив, играехме с много голямо самочувствие, надскачахме себе си, но имахме причини да играеме така, тъй като имахме много добри треньори-психолози преди тези мачове. Това са Бобата Жечев, Шпайдела, Павката Панов. Това са хора, които също са минали през такива дербита и това ни е препредавано и на нас като футболисти, а и ние се стремиме да предадеме това нещо и на нашите футболисти, когато ги тренираме и когато се срещаме с такива противници. Значи това е било основното и водещо. Никога не сме играли със страх. Защото да излезеш пред 60 хиляди и да викат през целия матч, ти вътре 1 метър не се чуваше един от друг какво си говорихме. Само на ухо трябва да му прошепнеш, за да чуе. Значи това е било една такава еуфория, която много рядко се изпитва и точно в тези дербита ние искахме да покажем това, на което можем и сме способни. Добре, тогава наистина стадионите бяха пълни и нямаше прегради между агитките. От какво се породи тази нужда да има прегради срещу агитките и сега едва ли не на мач се отива все едно, че се води някаква война и то най-вече между агитките, защото според мен футболистите пак са си професионалисти и те се отнасят един към друг с уважение. Нищо, че играят едните в червено, другите в синьо.
Защо стана така, че агитките тръгнаха на мачове не за да изпитват удоволствие от играта, ами за да докажат кой е ербап и по-силен от другия? Според мен трябва да се обърне внимание повече на охраната. Говориме за хората, които охраняват самото събитие и законите, които следват тези мачове, защото аз от 1989 година до 2003 година бях в Израел. С самото отиване, това е 89-та, 90-та, 91-та, стадионите бяха като концлагери. С мрежи, с огради, с кльонове, за да не могат да се качват израелските фенове. Там беше ужас, уникално. Оттам нататък взеха мерки хората, защото въпреки всички тези заграждения, имаше и влизане на феновете по терена, прескачаха, успяваха да прескачат и мисля, че в тяхната съдебна система се вкара футбола и имаше, след това се махнаха всичките тези заграждения, стана както в Англия. 1 метър и пишеше табелки, влизането на терена е наказуемо. Значи всички хора веднага инстинктивно си казват, аз ако слеза на терена, отивам в затвора. Или ще бъда следствен. Оттам нататък всичките тези прегради се свалиха и нямаше, между всичките фенове нямаше прегради, всичките бяха на едно. И вече хората, които охраняваха самото събитие, знаеха как да го правят, че за мен това са нещата. Мисля, че трябва да вземем пример от Англия, защото там има не по-малки диваци, от каквито са и в България. Знаете, че... Беше много сериозен проблема там, но го решиха. Решиха го само с това нещо. Видяхте колко хора умряха в Хейзел, там всичките случаи, които да не ги споменаваме. Мисля, че и тук това нещо трябва да стане. Слезе ли за палянко на терена, прибиране и вече там си има органите, които раздават правосъдие, да го направят това нещо. Защото ние не може непрекъснато да се ограждаме и да има разни боеве по стадионите. Виждате, че никой не иска да закара детето си и жената си на матч. Няма как да стане.